Разликата за бял и кафяв ориз? Кафявия ориз е по-бавно усвоим. Той има много фибри в него, много влакнини, но пак си предпочитам белия. Да. Времето за приготвяне е по-кратко, вкуса му е по-добър. Искам да те върна по-назад за закуската, да ми кажеш как ги готвиш овесените ядки. Аз предпочитам финни овесени ядки, Да. защото по-лесно се приготвят. Ако ги накиснеш с вряла вода, по-лесно попиват и затова ги предпочитам тях. Значи аз ги приготвям, да речем в момента закуската ми съдържа 2 цели яйца, 6 белтъка и 100 грама овесени ядки. Да. Значи някои хора могат да си ги приготвят отделно овесените ядки, отделно да сварят яйцата, но аз съм намерил по-лесен вариант. Всичко го забърквам в една купа и се получава като тесто за палачинка. Да. Пека го в тефлоновия тиган и това ми е закуската. То става една питка, така много приятна, особено когато си на диета. Като бъркаш яйцата там, пречи ли за усвояването според тебе, нали, като се бъркат въглехидрати с белтъчини, има ли някакъв проблем? Специално тук, нали? за това хранене няма никакъв проблем. За сутрешното няма, за сутрешното хранене няма никакъв проблем. Ориза като готвиш, солиш ли го, слагаш ли му някаква мазнина, нещо или го правиш чисто рис? Чисто рис, значи сол мога да сложиш на вкус. Примерно до 5 грама за деня всеки човек може да си яде. 5-6 грама сол трябва да си ги ядеш задължително, за да протичат електролитните процеси в организма, но без мазнини. Да. Исках да те питам, според тебе колко е важна част са в една диета въглехидратите, нали, защото те са големи инициатор по принцип? Да. Повече от половината те са въглехидрати. Примерно аз, когато си изчислявам храната, си определям, когато започвам диетата, 3 грама на килограм телесно тегло въглехидрат. Да. Константи такива, които се използват, да. Си ги променям, после ги намалявам, но голяма част са въглехидратите. Аз бих препоръчал пък на хората, примерно след обяд, вече да не ядат въглехидрати. След 4 часа, след 5 часа да спрат приемане на въглехидрати, защото те са много бързо усвояеми, както каза и ти, бърз енергиен източник са. Грешката, както каза на българина, е вечер при лягане да ядат много въглехидрати. Нали? Точно. Кои са грешни въглехидрати според тебе, които не трябва да консумират? Грешните въглехидрати са простите въглехидрати, които идват от бялото брашно, от сладките неща, тестени изделия, захар, газирани напитки, също те са пълни с въглехидрати, да. И това са пържени картофи. Пържени картофи, там е ужас. Нали? Мазнини с въглехидрати, най-лошата комбинация. Да. Точно това иска да кажа преди малко, нали, го казахме за рибата, нали, за сьомгата, да не се смесват въглехидратите. Това важи и за други храни. За други мазнини, с други въглехидрати, да. Нещо да кажем за мазнините. Сега, какви мазнини могат да приема обикновен човек, който иска да сваля тегло в ежедневието си? Какъв е варианта? Омеги. Омега-3 трябва да приема. Рибено масло може да приема. Като храна, нали? На зехтин може да приема и фастъчно масло. Има някои хора се обичат, нали? Да. Това са храни. Другия вариант е от жълтъка, който ще приеме, от рибата, който ще приеме. Там трябва да ги смятат долу-горе. Там трябва да се сметнат колко мазнини съдържа. Количество. Но не повече от 50-60 грама дневно мазнини. Какъв зехтин да приема? Зехтин студено пресован. Това е екстра вържен, който си е. Който е най-малко преработен. Това искаме да кажем на хората, че не е хубаво да спират мазнините, не е хубаво да ги орязват, защото тогава се получават други проблеми от липсата на мазнините. Кожата му изтънява, ногтите стават чупливи. Кожата става груба, някакви проблеми в ставите, износват се. Мазнините са ключов фактор в... Има ли значение кога ще се приемат мазнините или... Не трябва да смесват с въглехидрати, това е едното. Ясно. Другото, да речем, когато вечерта, последното хранене, могат да включат мазнини с протеина, защото когато спят настъпват катаболни процеси, няма никакъв източник на храна, а мазнините ще служат като гориво за този период от 8 часа. За активно трениращите. За активно трениращите, да. Нещо казваме за зеленчуците? Зеленчуците също не трябва да се изключват от диетата. Да. Значи в тях има фибри, витамини, хранителни вещества и помагат за работата на стомаха. Защото това месо, което го поемаш целия ден, трябва да има зеленчук, трябва да има фибри, за да може да се обработи това месо. А има ли някакво ограничение в зеленчуците? За доматите бих казал, че може. Защо?
защото в тях има захар, плодова захар. Да. Но зелените зеленчуци няма проблем. Да. Зеле, салати, могат да си хапват. Сезонни салати да бъдат. Сезонни салати, защото не върви да ядеме краставици зимата, замразени, няма да са хубави. Да. Краставиците зимата няма да са хубави, нали? Трябва да са сезонни. Или замразени зеленчуци. А какъв плод можеш да ми препоръчаш? Има ли такъв вариант? Има вариант. Значи за закуска аз често хапвам грейпфрути. Да. За закуска мога да вкарат и грейпфрути, също така киви, което няма захар почти. Авокадото? Авокадото може. Плод или зеленчук? Авокадото е плод, да. Но много добре върви с салати. Да речем, правите си една голяма салата, направите си една риба суха и авокадо за мазнини. По кое време може да седе този плод, дето примерно кивито или грейпфрута? Само за закуска ли става? Или... За след тренировъчно хранене може да се вкара между храненията също, да. Добре. Някой предпочита диня, също не е фатално. Става, да. Но пак трябва да е в късните часове. И да не е голямо количество. И да не е голямо количество. Диня, нали? 12 кг диня е такива години. Добре, благодаря ти. В това предаване разгледахме темата сваляне на излишни килограми посредством правилно хранене. Следващото предаване ще продължим същата тема, свалянето на излишни килограми. Този път ще дискутираме фитнес упражненията и спортуването, какво трябва да се прави и кога.